diesen Literpack nur. Wer das kommt. Não sei como é que eu tô. Tu vas să vii că m-ați nu blizone. Ne pac și ce zi, bravo. Ei, nu, tu va să vii că m-ați nu blizone. Prostu vizum ce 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 tu. E, znači... Nu mă interesuam cu ei nivosul. Iscam... Digo, trepia. Gati feia, ó. Foi, tu que nem um look, ué. Tu é nem um look. Не блокчета да имал. Май трябваше да взема наистина. Нищо поне съм добре подготвен. Който дойде в средата ще го претрепя. Поне кирка да имал. Сяде. Тазахме го. Ама аз, че съм един. Тук видях някакъв. Видях го. Излез. Излез се бий като мъж. След че видях някой. Излез. Shift или ще натискаш? Ох, не ми се вярва, че ще го кажа, но... Ще трябва. Да го направя. Мога да се куча, мога да съм надолу. Но, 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 но. Ма, аз съм... С добри неща. Не ни трябва тези неща. Какво сега ще направя хора? Вижте. Дали ще ми стигне обаче пажната? Кво? Кво? Всъщност е полезно. Там. Тук да взема. Въй! Заедно още. Ще ти сай! Майко! Ох!
Побърках се. Да бях като... Ди разъм. Като може би... Три пъти по-добър от чада, във всички са смачкани. Ако искате, може да го пусна на забавка да пусна. Даже не кирка. И значит, ты сай. Мри. Ты сам. Ты же сам убил. Чем дърво. Изнесе, че се държа като нормално. Това ми е първи клип. Даже съм нямал стримове. И даже нямам регистрация. В YouTube. Не знам защо. Е, честно говоря, не знам защо. Но, ако ви пука, нали пак аз съм. Не съм някой идиот. Да ви каже, ма ви си идиоти. Не съм такъв идиот. Като те разнам, например. Кво? Например. Да нямам такъв пример, ама има такива хора. Поне. Те са много рядко. Ама има такива хора. Тук е много скрит чест, бе. Кабалстон. Искам айрон. Трябва ми айрон. Само един път да бяхте видяли дали аз бях, дали беше един ютубър го гледах. Какво? Е, така, ще се отворя всъщност. Малка базичка. Добре, хора, чакайте, си погледнем. Това... Не, също си е така. И добре, хора. Май трябва да... Ох, че съм глупав! И... Ти разнам.